Днеска ще играя малко Майнкрафт тук. Нали, ако може да ми зареди. Така. Тук е моят приятел отляво, тук си играе Броста, само моята приятелка отдесно. Тук си ми играя как играя. Да се срещнем в един сървър. Не може да играем двамата Brawl Stars. Комарт на колема ти бе! Не бе да играме в един сървър в Майнкрафт. Еми трябва да си платиш играта, ще я плащаш ли? Нямам пари. Така си мисля. С кеш ли или с карта? Карта? Имаш. Нямам. Нали, ако може да иска да ми зареди. Така, аз съм играла на този свят, съм игравам. И бях намерила тук селище. Не бе, в YouTube. Спокойно, без лице си. Защото не си показвам лицето. Защо? Защото не ми да. Не може. Аз имам вълна. Не, нямам вълна. Тук има ли някой? О, това е много. Не, вече да кажа. Така, това го слагам тук, защото не ми трябва. Колко хляб ще направя от това мисце. Мисце, казвам аз. О, да прибира ли рангулемката? Да я прибира ли? Прибира ли? Да. Мисля, че ще мога, ама що му казваш? Se надяваме, че мога. Айде бе, пу. Тя що да те бие? Защото не съм я ударила. Не как те гледа. Нега. И къде... О, дари го ще. Кой бе? И това. Това е ли бе? Кладен. Не бе, това е друго. Това е кладенец. Това. Айде нагоре, май! Майко, без да исках, ударих се или пред този. Не, той се беше обърнал. И какво? Тя го удари. Не. И бяга с 30. Ма той ще ме насили. И колко? Ще умра. Няма. А вярваш ме? Да. Не, аз пък не си вярвам. Иначе не мога да. Ти е близо за него. Ма той ще ме спука. Ще го и бягаш. Що не джердваш от него, бе? Анна, сега как ще тривам с този тук? Хляб да си. Ма то, какво искаше за хляб? Уби го. Браво те! Сега не мога чарича с него. И това го направи безполезно. Пак го ударих, значи много съм зле. Мерси. Така, това не ти трябва, това е за мен. Нали се разбрахме? Какво сме се разбрали? Не говоря на тебе. Не ми пука. Той може да си го вземеш. Дай. Не на тебе, бе. Ела тук, бе, Селенка. Идвам. И аз съм селянин. Цел, голям човек си. Браво. Ето и тук, що не го взе? Мързи го. Ако искаш, издай. Загубих! Да ти е гадно. Това на стрим ли? Не. Сега гледаш, Айрон Големката идва и ме изпуква. Как? Гони ли те, бе? Не. Кравунка! Пу! Пу! А що го уби пред малко дете, бе? Ник да не е гледал. Си е брал го за...
Абе, снимам! Нали знаеш, че хората, които я гледат, те чимат? То не, че много ще ме гледа. Не ама как ти да е. А гледат ли те въобще? Имаш ли майко или абонати? Имам 5 абоната. Абонирайте се, за да имам повече абонати. Моля ви. Абонирайте се за нея, абонирайте се. Как ти е канала, бе? Те, нали като ми види... Тук ще има чест. Една срещу друга с чест. Седо. Вие нямате... Абонирайте се за този канал! Ама аз бабе... Значи трябва да си махна протектора, защото е напукан. И чак тогава да натисна хикса. Кой има най-много пари от YouTube? Мистер Бист! Кой е най-известният български ютубър? The Clashers. Не! The Clashers е. Не е ли оня, където прави салта? Как се казваше? Кой бе? Където прави... Шоу спит, бе. Не! Оня салта, където прави българин, където... Не го знам, ти го знаеш. Където живее в Мездра. Абе ти го знаеш, бе, нещо халюцинираш. То няма... Патрон срещу за Мездра. Някой ма кача в колата. Верно ли наблизо ще има чудовище? Да. Сега ще го спъкам кратунката. Чакъв си гъден. Да умреш. Искам ти да умреш. Чакай, че се чиша. Аз си помислих, че умря. Аз трябва да съм глава в ръба да се смея. Бела! Ало! Нищо. Просто иска да ти спомена името в... Играта. Махни се от живота ми, бе, да те изядат, да пукнеш да ме. Да те изядат, да пукнеш едно. Дано, бе, не едно. Едно. Дано. Да пукнеш. Набери малко цветя, бе. Не бери малко цветя. Аби, я бери цветя за баба. Аз ако ще пука. Ти имаш ли пушка в тази игра? То е много просто. Тя има мечове, бе. Не, в една има и пушка. В Майнкрафт няма пушки. Абе, има в една, където е измислена. Форт. Не е ли? Бъгнах с телефона. На кой? О, не. Тра-ля-ля. Yes, бе. Хора, имам кум. Кум? Имаш кум? И аз ти го. Аз помислих, че... Здраве. Аз чух, че имаш пърхот и щях да бягам от тъй. Комари има тук навсякъде сърдито. И мен ма захапал само един. Един ми влезна в входто и ви тъпан. И аз като... Абе, аз не мога да играя нормално, съжалявам се, ако ходя като някакъв нуп, обаче просто ме хапят комари. Да. Къде отива? Хора, това ще е от днешното видео. Съжалявам, че е толкова кратко. Бъгнах с телефона. Чакай. Ля-ля. Чао, хора.